Спри за секунда, преди да превъртиш надолу. Трябва да направиш едно нещо. Помисли за последния момент, когато нещо просто не ти се е струвало наред във връзката ви. Не е била голяма кавга, не е имало някакъв експлозивен спор, а само онова тихо чувство, че жената, която си обичал, бавно се превръща в някой, когото вече не разпознаваш. И всеки път, когато се опитваше да повдигнеш въпроса, разговорът някак си завършваше с това, че ти биваше обвиняван. Ако някога си изпитвал това, останете с мен, защото това, което ще споделя през следващите няколко минути, може да ти спести години объркване, съмнения в себе си и тиха, мълчалива мъка. В това видео ще разбия 4 много специфични лъжи, или по-точно психологически модели, които много жени използват преди емоционално да се откажат от връзка. По-важното е, че ще ти покажа как точно да ги разпознаеш. Не като слушаш какво казва, а като обръщаш внимание на това, което прави. Нека бъда ясен. Не става въпрос за нападки върху жени. Не става въпрос за параноя. Става въпрос за постигане на яснота. Защото мъжете, които най-често биват изненадвани, не са слаби. Те са добри мъже. Мъже, които са се доверявали. Мъже, които са вярвали. Мъже, които са дали всичко от себе си. И по ирония на съдбата, точно за това не са го предвидили. Ето нещо, което искам да запомните до самия край на това видео. Има едно единствено правило, което ви предпазва от всичките 4 лъжи. Само един ход. Не 2, не 10, едно. И преди да свърши това видео, ще ви го кажа. Но преди да стигнем до там, първо трябва да разберете самите лъжи. Аз съм психолог и коуч по връзки. Години наред съм седнал срещу мъже. Добри мъже. Постигнали успех мъже, които влизаха в офиса ми напълно съкрушени. Не защото са били контролиращи. Не защото са били ужасни партньори, а защото не са успели да разпознаят модела. И най-болезнената част? Всеки един от тях ми каза абсолютно същото след това. Знаците бяха там. Просто не знаех какво гледам. Мъже, точно за това съществува този канал. Така че, ако сте нови тук, добре дошли. Натиснете бутона за абониране, защото всяка седмица споделям съдържание, което повечето хора в това пространство се чувстват твърде неудобно да кажат на глас. А ако вече сте били част от тази общност, тогава вече знаете точно за какво става въпрос. Сега нека да преминем към лъжите. Преди да разгледаме всяка една, трябва да разберете нещо изключително важно. Тези 4 лъжи не се появяват на случайен принцип. Те следват модел, започват фино, почти безобидно и след това постепенно ескалират. Всяка една надгражда предишната, докато мъжът във връзката стане толкова объркан, толкова манипулиран, толкова хванат в капан в нейната рамка, че когато истината най-накрая излезе наяве, той вече е загубил месеци, понякога дори години. И най-лошото, в крайна сметка той обвинява себе си, защото тя се е погрижила той да го направи. Затова искам да гледате цялото това видео, не само за да научите самите лъжи, но и за да разберете последователността, която те следват. Познаването на реда е също толкова важно, колкото и знанието какво означава всяка една от тях. Останете с мен, защото тук нещата стават истински. Добре, останахте търпеливи и аз оценявам това. Защото това, което ще ви покажа, е частта, която повечето видеа напълно пропускат. Частта, която всъщност променя начина, по който разбирате взаимоотношенията. 4 минути по-късно и сега навлизаме в темата. Лъжа номер 1. Просто не съм в настроение напоследък. Мъже, нека бъда напълно честен с вас. Това е една от най-често срещаните лъжи, които една жена казва преди да прекрачи границата. И тя действа на повечето от вас, защото звучи напълно разумно. Всички се уморяват. Работата става непосилна. Стресът се натрупва. Животът става труден. Чувате тези думи и инстинктите ви веднага ви казват: бъдете търпеливи. Дайте й малко пространство. Не я притискайте. Вярвате, че постъпвате правилно като партньор. Но ето истината, която повечето жени никога няма да ви кажат открито. Когато тя искрено те обича, стресът не я отблъсква от теб. Той я привлича към теб. След дълга, изтощителна седмица, тя все още иска да бъде в прегръдките ти. Може би не с интензивна страст всяка вечер, но все още копнее за близост, комфорт, сигурност и чувството, че е с мъжа си. Истинската любов не прекъсва физическата връзка. Дори по време на изтощение, тя я търси. Така че когато изведнъж тя няма абсолютно никакъв интерес да те докосва, няма искра, няма близост, нито за седмица, нито за месец, когато се отдръпне от ръката ти на гърба си, когато дори обикновената обич започва